Здравейте, аз съм Ети, бъс имаме днес в канала Smart Cookbook и ще си направим чудесен домашен сироп. По-голямата част от дръжките откъсвам на 12 цвята, лекичко ги измивам и слагам в подходящ съд. Добавям също така и сокът от един лимон. Другия вариант е да добавите едно пакетче или две лимонена киселина. Също така добавям 1 литър вода. 12 до 15 цвята, зависи колко са големи, 1 лимон и литър вода. Това е пропорцията, лекичко се разбърква тази смес и покриваме с едно найлонче или стреч, каквото имате, и оставяме в хладилника за 24 часа. След 24 часа получаваме един много хубав, много силен и наситен екстракт. Екстракт, който е подходящ за сироп, отново казвам. Не е лимонада, а е сироп, защото концентратът е много гъст и много наситен. Към тази смес, виждате, не го прецеждам, така само ги обрах. Добавям 1 кг захар, може би не е сред най-здравословните рецепти, но вие може да добавите стевия или друг вид подсладител, ако примерно не консумирате захар, или да добавите мед, но меда доста ще промени вкуса, защото ще бъде голямо количество. Меда е по-подходящ, когато приготвяме лимонади, само с 3-4 цвята. Когато приготвяме такива концентрирани сиропи, по-добре с захар, ако не ви е проблем да консумирате. Все пак, виждате, по съвсем мъничко от концентрата сипвам и разреждам с газирана вода. Може да съхранявате до 1 месец в хладилника този концентрат. Това е от мен, това е рецептата за днес. Ароматна пролетна вкусотия. Абонирайте се за моя канал.